Vezi? Dacă vezi numai care. Mă-te. Da. Până acum este puțin. Tu o suflă. Mama pe grea. А, следващия път. То сме ли Cybershot? Няма. А тука... Какъв Cybershot? Тук може да правиш салто, дига нагоре. Топа ли лъжето? Да, аз гимнастика тренирам, може да направя, аз просто първи път паника, не знаеш какво да правиш. Вижте, като топа ли лъжето, пребаташ ли като отвели така, дърпаш и ти дава пора и да, издигаш краката нагоре. Те какво така? Е така, нали, хваниш краката Се опитам, но обещавам, що пускай, трябва една площадка да направите с засила. Така те на маса скачаш. Краката е много там. То от Неделянко да нещо? Да. О, то тогава дошли. Ще мина от тази страна. Много съм дрожки, като мога... Трябва пак някакъв маса нещо. Аз първия път нали от вратата скачах. Аз не виждам също най-готино. Трябва да някъде да мина. Това е важно. Те са в всеки... Смаля като прашки беше на завод. Аз съм смисъл... Дете да му държите, аз съм. Държам някой почва вече. Който държа? Не, ай прескачай долу и скачай отдолу. Си тук долу взимай. Сега не си план, сега не си план. Сега падаш ли? Решаваш скачаш. Век, си да не бега за матемията става бавно. Да, скачай. Скачай. Аре бе! Колко е хора? Аре! Седят под нека, ако се хвеш го, тъска го изчатка, тъска го изчатка. Само че скача, не да падаш. Да паднеш да Ще искам аз да гледам Радо как ще пее. Радо, не можеш. Много мразя някой да ми каже, не можеш. Ама аз качам проблем. Искаш да бута да стане по-ефектно. Аз искам да го путна моя. Трябва малко да се надъхне. Аре, салото, нали салото ще правим, аре. Иди се за ребят! Все едно да бутам. Да путнеш, ако бъде. Като на клипчето се чуе го пак. Силното. Хора, знам, че много тъпо, обаче нещо се размисли. Янката да е любов. Човек, спичи бе, ти е по-годно. Радо не можеш. Да пробваш, що значи, аре. Опасно е. Аре си по-предупредите сега. Не взикаш. Аре, човек. Искам да си хора. Добре, Аре бе! Няма ли му е? Преди малко скочи Саня. Не дей гледа надолу. Добре, гледай надолу. Айде, гледай напред. Напред. Крачка направи само, аре, готов си. Готов си да си гарам. Заправи ми си краката надолу. Знам, друг път по-добре скочи. Аре бе, Радо! Готов е. Пусна си ръцете и ще направиш крачката. Добре ли свачите? Наистина, този път няма да мога скочи. Аре бе! Можеш. Радо, излагаш се. Преди малко скочи Саня. Дай на мантинялата тогава. Ела на мантинялата горе. Просто скачай с краката надолу. Мантинялата, аре. Ти много просто скачай, не можеш. Не можеш. Махни, може. И ще скочи. Сигурен съм, че ще скочи. Айде, брои. Не. От 100 до... Не го брой, ай. Човек, ти си готов, аз да виждам на гласилата вече. Не дей гледа надолу бе. Не му пръка, ще падам надолу. Няма да гледаш надолу това. Радо, ти си путка. Така, айде. Ай, Санчо Панса. Всичко добре. Санчо Панса да Ай, Санчо Панса. Ай, ще свършиш паметта на... Аре. Добре. А, не диш да снимаш! Не ги бе! Ма зализяне. Не ги бе! Аре бе! Аре, не му мисли скачай бе! Ай, тръгвай бе! Стани ми сега. Ей, човек, ще пусни в интернет, братчето! Пускате го в Русенци и ще гледа как го изтрак. Айде, аре, човек! Във випокса си, Радо! Аре, В бокса, да, става, да. Бокса да си става. Ще пиша, страхливец! Аре бе! Всички! Санчо Панса! Ау, боже! Ей, то Санчо Панса! Санчо Панса! Разпакава този човек! Санчо Панса, страх! Санчо Панса! Не мъжето е, глупак! Той се опита да прави салто, но много късно. То трябва долу като е. Сега са кефи! Как е?